Добър вечер, казвам на гостите ни. Господин Минесен, професор Минесен, господин Бранков, добре дошли. Добър вечер. Добро настроение ли сте? Като вас. Аз съм много вето, защото цял ден занимавам всякакви глупости и вече ми е наистина весело. Искам да ви попитам нещо, което... да започнем от там, което каза финансовия министър Горанов. Нека да видим, колеги, това е изказването на Горанов, който казва така. До лятото ще кандидатстваме по всяка вероятност. Аз така не, че не мога да го видя това нещо и как е изписано. Но ще подадем молба за членство в еврозоната. Показваме го за зрителите. Да ви попитам. Добре ли е това? Бързаме ли? Бавим ли се? Трябва ли ни еврото днес? Или може да изчакаме малко, докато да не знам, пригодим икономиката си? Професор Менасиан. Първо, така ми направи впечатление за въвеждането, вашето въвеждане за така нареченото евро. Не зная дали защо го употребихте така наречено. Еврото си е евро и ще бъде евро в бъдеще. Защото сега досвам, че няма множество множество и ми твърдат такива българисти и специалисти филолози, че няма множество множество. И затова. Както и да е. Да, винаги е по-хубаво за всички нас да оперираме с твърда валута, така твърда валута в смисъл на страните от развития европейски свят. А какъв е проблема сега, като курса ни е твърд? Той е фиксиран. Е, има разлика. При всички случаи има разлика. Тук каква? Може да навлезем в много детайли, които вероятно няма да бъдат толкова интересни за нашата аудитория. Но какво е? Едно предимство ми кажете. Аз имам винаги 2 лева за 1 евро. Когато и да отива в банката, те винаги са толкова. Защо ако приема еврото като купюр, а не 2 лева, е различно? Добре, това днес е така. 2 лева за 1 евро. Но утре може да бъде друго. Това е следствие на решение на нашето собствено правителство. Да. И въобще от процесите, които текат в нашата страна. Тоест, по-добре е да приемем еврото като валута. Винаги, аз предпочитам да имам в джоба си винаги евро, пред лев, разбира се. Предполагам, че и вие също така. Не, при този твърд курс, пенсията. Курса е твърд днеска. Той е бил вчера е твърд. Утре може пак да бъде твърд, но след 2-3 дена... Разбрах аргумента, да, може да пад. Категорично това е въпрос приоритет номер 1 за България. Според мен, приемането на еврото. На еврото. Тази позиция, слава Богу, не е само лична. На 21 декември Икономически и социалния съвет прие едно становище, в което има участие на професор Минасян, на Емил Хърсев също. И там постигнахме консенсус между синдикати и работодатели, така речения трети сектор, че това действително е реформа номер 1, приоритет номер 1 за България. Защо е важно? Една илюстрация с изказване на румънския президент, който казва за нас, за Румъния Шенген не е толкова важен, колкото влизането в еврозоната. Изненадващо, може би, звучи за много от вашите зрители. Бавим ли се? Бавим се категорично. Пред мен е споразумение, това е истинската официална позиция на българските правителства от 2004 година, споразумение между Министерски съвет и БНБ, в които има 4 принципа и между другото един от тези принципи е, че България трябва да влезе и в ERM2, и в еврозоната със сегашния валутен курс. Това е записано черно на бяло. Тогава няма промяна официална в тази българска позиция. Добре. Защо това е важно за нашата страна? Ползите са много. Действително нямаме достатъчно време да ги отбележим, но нека само няколко да спомена. Със сигурност ще имаме едно друго ниво на лихвите, това число на кредитите за малките и средни предприятия, за домакинствата. Банките ще намалят лихвите. Щат или не щат? Макар, че знаете, че те така често ги подозират в картел по отношение на лихвените си условия. А защо сега ще се пробие, ако решат да държат пак високи лихви и в евро, да какво ще ги спре? Много неща. В бъдеще ще имаме един нов надзорен механизъм на структурните банки, които са в Европейския съюз и България ще бъде част от, дай Боже, по-скоро от единния банков съюз. Те могат ли да им кажат какви лихви да слагат? Могат да упражняват такива инструменти на регулация, с които да упражняват натиски върху добре, лихви. Това приемаме, че е интересно. Добре, друго какво? Капитал, адекватност. Падането на нивото на общо системния риск, насърчаване на инвестициите. Вижте, когато говорим за еврозоната, ние трябва да говорим и за валутния борд. България има най-рестриктивния валутен борд в целия свят, в цялата човешка история. Това ми беше друг въпрос. Извинявайте, цената, която плащаме, тя е и демографска.
Ние имаме намаление от 2 милиона населението в България. Немалка част от тези фактори са свързани с действието на валутния борд. Валутния борд е намалил населението. Да чуем професор Менасян. Включването ни към еврозоната, а нашата страна към еврозоната, има две страни. Първо сме ние. Нали? Това е нашия мерак. Дали искаме. Ако не искаме, не могат да... Приеме, че искаме. Да. 50, тук нека да кажа 50% от хората май не искат по проучване. Тук нещо също да кажа, че ние сме длъжни, всички да го знаем това, ние сме длъжни да влезем в еврозоната рано или късно. Ние закона на там документа, който е подписан за приемането ни в Европейския съюз, изрично е записано, че няма друга опция. Англия до излизането си караше с лири. Има две страни, до сега има две страни, които имат такава опция на свобода. Но при нас е няма. Включване. Това е Англия едната и втората страна е Дания. Добре. Има и още една страна, Швеция, която не желая да влезе в еврозоната по свои собствени съображения. И невключването и в еврозоната е следствие на неприемане от страна на Швеция на някои изисквания за закона. Но кажете ми за валутния борд. Трябва ли да го махнем, ако влезем в еврозоната? Сега, нека да ви кажа, да кажа и това, че значи, има две страни. Първо е нашето желание, нашия мерак. Втората страна е Европейската централна банка. Трябва да отговаряме на тях. Нейна е последната дума, за да каже дали страната, конкретната страна е готова това да влезе разбираме. В чакалнята и след това в еврозона. Критериите на Европейската централна банка са засилени, много засилени и дори включват и неявни такива изисквания. Тоест, Централната банка казва, че страната кандидатка трябва да отговаря на тия основни 4 така наречени маастрихски критерии. Дефицити и така нататък. Бюджетни. Към тях се прибавиха още 14 критерия през 2011 година за така наречените дефицити, които също ги следят. Официално те не са обявени като критерии за включването към еврозоната, но Европейската централна банка се съобразява с тях. Искат ли борда или не? С валутен борд ли трябва да влезе в еврото или не? Е, това е вече друг въпрос, нали? Сега говорим за това, за кандидатстването ни към момента. Нали? Тук може да има и различни възгледи. Това, че сега в конкретния случай... Ма той каза, ще трябва да махнем борда. Не. Аз такова нещо не съм казал. Казвате, че задушава, че е проблематичен и така нататък. Има и предимства, разбира се. И те са очевидни. Фискалната дисциплина. Нека да вървим едно след друго. Значи, Европейската централна банка сега не проявява желание за разширяване на еврозоната. По разбираеми причини. Наплашиха се с Гърция. Да, не само с Гърция. Нали, виждате всичко, цялата бъркотия, която става въобще и в Европейския съюз. Затегнати са въобще мерките и критериите за функционирането на... Но ние трябва да настояваме. Ние трябва да го искаме. Ние можем да го искаме, но тяхната дума е последната. Затова, защото те казват, че ние преценяваме, че страната не е готова. Ще се повишат ли цените на стоките и услугите? Всички обясняват така в Германия, като влязло всичко от марки. Само едно изречение по предишното. Много е важно да се разбере, че България има подписан договор за присъединяване. Там са споменати всички основни условия. Има протокол за тези маастрихтски критерии. Но професора казва, ако ни вземат, банката решава. Да, факт е, че тук в голяма степен играят чисто политически съображения, дори не икономически. С тези 14 критерия, показателя, които споменава професор Минасян, последния, така да се каже, мониторинг на тези показатели, България само по 2 не съответства. Нетната инвестиционна позиция и цените на жилищата. Добре. Трябва да са 3, за да бъде обявена процедура за макроикономически дисбаланс. Какъв е проблемът с цените на жилищата? Значи ние в момента сме в задълбочен мониторинг, ако не бъркам, професоре, но не и в процедура на макроикономически дисбаланс. Какъв е проблемът с цените на жилищата в България? Проблем може да бъде, защото ние сме го преживявали 2008 година имотния балон. Америка изгоря 10 пъти повече. Що да вижте, ние загубихме 400 000 работни места 2008 година. Онези фалираха мегаструктури. 150 000 в строителството. И след това се случи също така една допълнителна вълна на емиграция. Ама какво бърка борда това? Цените на жилища в България, какво ги засяга? Тези 14 индикатора, които бяха споменати, те са основани. Те са една формална процедура, разбира се, основана върху съответна доктрина икономическа, но тук България няма проблем. Добре, кажете ми за цените на стоките и услугите. Ще скачат ли цените при еврото?
Това е най-разпространеният страх така сред хората, че да, това го коментираме. Включването, значи категорично няма никакви основания включването ни към еврозоната да повлияе върху цените директно. Сега други въпроса, че има редица други основания, които така подсказват и говорят, че инфлация у нас ще има. Но те няма това да. Не винаги е лошо. Но зависи от размера на. Да. Зависи от размера на инфлацията и от продължителността, в която действа. Но инфлацията и повишението на цените няма да бъдат следствие от евентуалното ни приемане към евро, а от много други макроикономически причини. От това, че, например, цените у нас изостават повече от половината. Значи, средното равнище на цените у нас е някъде под 50% от европейското. Тия какво говорят? Вие знаете ли какви цени са при нас? Цени, значи официално цените. Всеки, който излизал в чужбина, го е почувствал това нещо. Затова, защото ако пиете една бира, тук ще платите примерно 2 лева. В ресторант. В ресторант. Ако си хопя в магазин, може да е по-евтина в Германия. Не. За олиото да не говорим. Не, оставете за отделни стоки. Отделни стоки винаги ще се намерят. Но общото равнище на цените, ако вземете едно такси, ще платите тук 10 лева. За същия размер там ще платите поне 50 лева. Има и такива заплати вземе. Те не може да се унят цени. Вижте, значи говорим за цените сега. Значи цените и заплатите, те вървят паралелно. Едно и какво е Европа? Но има други фактори, които влияят и въздействат върху размера на цените. Добре, да ви задам въпрос така. Ако приемем еврото, кой курс ще е верен? 2 лева на евро или стане лев 50 за 1 евро? Според това споразумение, което обявено, има и други преговорни позиции, които са депозирани и са част. Извинявайте, и са част от договора за присъединяване към Европейския съюз, курсът трябва да бъде настоящия валутен курс. 2:1. Ако влезем сега в еврозоната, курсът ще бъде такъв, какъвто е. Ако влезем по-късно. По-късно ще видим. Може да се пазари. Аз казвам, ще видим. Не, то не е въпрос на пазарлък. Значи има процедура. Обективни критерии, по които всички ще разбирам. Вижте, да. Понеже от вчера в общественото пространство така битува тезата за излизане от валутния борд, вие споменахте, че аз съм привърженик. Аз съм привърженик за бързото влизане в еврозоната, не за падане на валутния борд. По много, мисля, очевидни причини. Но така битува една друга идеология, нали, че има трети вариант за България. За България при сегашната правна рамка няма трети вариант. А какъв е третия вариант? Какъв би бил? Еми, примерно, излизане от валутния борд, следване на политика на гъвкав валутен курс, такава каквато има в Румъния, в Полша, в Чехия, в Унгария. Това според мен не е кауза пердут. Това не е. Тук сме на различно мнение с моя колега. Да, чуя, тогава, цялото, аз мисля, че вече има основания, които дават така, причини, дават основания да се мисли, че е хубаво да се откажем от валутния борд. Моето мнение е такова. Аз имам свои собствени аргументи за това. Вижте, фундаментални причини, анализи могат да докажат едно или друго, или пет или шест. Разбира се, има аргументи, да, посоки въпроси от преди еврото да го направим. Тук има и доста други съображения, свързани с общия системен риск, с непредсказуемост на икономическата среда, които едва ли някой ще поеме политически риск. Но дайте ми оценка. Да, добре ли е преди да приемем еврото, да приемем, че завършваме правилните процеси, всичко е добре, приемат, да махнем валутния борд преди това и да си поиграем с курса. Няма ли да постигнем по-добри условия? Моето мнение е, че първата ни задача, която е много трудна за изпълнение, аз силно се надявам, че ще се намери политическа воля и, това са последни думи. И компетентност на българската дипломация, за да влеземе в ERM2, дай Боже, от 1 януари 2018 година, при действащия валутен курс, при никакви други отклонения. Разбрахме. И да престоим там не повече от 2 години и да влезем в еврозоната. Ако... Вие бъркате изобщо в рамата. В раната, се бъркаме в рамата. Говорим предаване, трябва да бърбори. Да. Ако влезем сега в еврозоната, курсът ще бъде такъв. Ако не влезем сега в еврозоната, не ни приемат в еврозоната, тогава си струва да помислим. Значи, нека така да отговоря дипломатично. Чакаме в ERM2 и да престим 2 години. Значи тук има... Имаме различия с... И тук има някакъв... Другия път ще поговорим по тази тема. Благодаря за това участие. Сега идваме по темите с Гърция. Гледате ли тези протести в Гърция? Мислите ли, че гърците са прави за Македония? За името? Всеки е прав за себе си. Ние сме си уредили отношенията с нашите брати македонци. Да не се бъркаме. С братята гърци, да не се бъркаме. Благодаря ви. Това беше тяхното участие. Сега идват...